Здравейте, аз съм Ася и това е моят канал Seasons of Aya. Днес, както сте подразбрали от заглавието, ще ви говоря за прочетените от мен книги през месец юли. Юли беше доста интересен книжен месец. Имам и разочарование, имам и недовършени книги, имам и нови любими книги. И да, време е да ви запозная с тях една по една. Започвам с книгата Earth Abides на Джордж Р. Стюарт, която е публикувана за първи път през 1949 година. Като жанр мога да кажа, че влиза в постапокалиптичните истории. Значи научна фантастика до някъде. Любопитен факт за романа на Стюарт е, че той всъщност е вдъхновителят на Кинг за неговия роман Сблъсък, както и за видеоиграта The Last of Us. Earth Abides изследва последствията от една глобална пандемия, която значително и драстично е намалила човечеството в света. Главният герой се казва Иш, който е завършил студент по география, докато той е на една хижа, мисля, че хижа бих го превела, докато той е в една хижа, сам самичък, изследвайки природата наоколо, го хапва змия. Той ляга да почине, като си мисли, че като не е сигурен дали е отровна или не тази змия. Претърпява няколко дни в несъзнание и след като се събужда, открива, че светът вече е коренно променен и няма нищо общо с преди. Всъщност, романа започва с това. Целият роман е разказан от първо лице през гледната точка на Иш. Харесва му да е сам, харесва му да не е покрай хора, с които да се налага да говори. Има social anxiety, така можем да го кажем. Така че за него по един или по друг начин края на света в този му вид е малко добре дошъл. Той решава да се качи на една кола и да види по останалите щати какво се случва в Америка. Нещата, които вижда, не са много надеждаващи, не вижда много оцелели или дори да вижда. Отново го удря точно тази social anxiety. Така че в един момент се връща в родния си дом и остава там да се радва на продоволствията, които са от магазините, храна, на спокойствието в къщи, да си чете книги, да си прекарва така времето, до момента, до който вече технологично нещата започват да излизат извън контрол, което е съвсем нормално, предвид, че края на света по един или по друг начин е дошъл и няма кой да поддържа тези системи. Реално книгата е за оцеляването в свят, в който човешките същества са много малко вече. Установяването на общества, връзката човек и природа, опитите на Иш да запази знанието и знанието на човечеството по някакъв начин и да го предаде нататък, въпреки че се среща доста голям отпор на останалите хора и следващите поколения, така да го кажем. Не им е интересно да четат книги, да се занимават с математика и така нататък. Изобщо книгата е доста интересен поглед над една такава ситуация, ако се случи. Допълнително към това, в първите горе-долу 20-30% на книгата, както казах, романът се води, се разказва от името на Иш, но когато примерно той среща някакви животни или се чуди какво се е случило с домашните кучета и котки или някакви подобни неща, след това веднага има един по-кратък материал, който автора е предоставил, който е като едва ли не история какво наистина се е случило с домашните котки, примерно, или с кучетата, или с природата. Също така много важно нещо, което забравих да спомена, е, че също така се вижда как природата и животните всъщност се разпространяват все повече и повече.
когато няма човешка намеса. И да, това е за Eartha Bites. Ако четете на английски, силно ви я препоръчвам. Много е хубава, още повече предвид годината, в която е написана. Следващата книга е Съвършена смърт на Хелън Филдс. Имах много големи очаквания към тази книга, защото Съвършени останки и втората книга, която сега не се сещам как се казваше, ще я покажа някъде тук. Много ми харесаха, определено поставиха Хелън Филдс в полезрението ми за следене на нейните книги, защото ми харесваше как са измислени трилър елементите, колко е завуалирано, колко е заплетено. Главните герои също са ми симпатични, така че беше много големи очаквания имах към Съвършена смърт. Но, за жалост, не ми се получи. Беше ми прекалено хаотична. Първата половина се случваха 330 неща, които беше ясно, че накрая някак си ще се навържа, ще са част от една по-голяма история. Обаче да отделиш половин книга и то много случайни някакви неща. Следваш единия инспектор, после следваш другия инспектор, после те се засичат, пък не си казват всичко, пък прекалено объркано беше. От средата нататък книгата стана по-добре, като обаче това не попречи на Хелън Филдс накрая в рамките на 10 страници на 2 различни локации се случваха разни неща. В книгата в рамките на 10-15 страници всичко да се случи, шат-пат и да приключим. Така че съм доста разочарована от тази книга. Надявам се следващата да е по-добре. Няма да се откажа от авторката за момента, но определено Съвършена смърт беше разочарование. Да, Съвършена смърт се издава от Бениторио. Следващата книга, която прочетох, се казва Moon on the Crusted Snow, която е тук някъде ще изпиша автора как се казва. Иначе имам подсказка малко. Нека да прочета, да видя как би трябвало да се произнася, но ще ме извините, ако не е така. Лоб Гешинг Райс. Така. Това е също постапокалиптична история. Нищо очудващо, нали? Постапокалиптична история, в която става въпрос за едно от индианските племена. Нека да го прочета и него как се казва, защото не мога да помня такива работи. Анишинабе. Разбрахте ли ме? Анишинабе. Така. Които се намират в Северна Канада и по време на една много сурова зима биват откъснати от света, така да кажем. Плюс остават и без ток. Така че тази малка общност трябва да се научи някакси да разпределя ресурсите, които имат възможни и да оцелеят и да запазят разсъдъка си някакси с цел и надявайки се по-скоро да преживеят зимата или по-скоро и зимата да свърши. Малко по-нататък в романа се разбира, че това с липсата на ток не се е случило само при тях, ами се е случило, мисля, че и в Торонто беше. Така че не е нещо локално, което се е случило. По-скоро авторът намеква, че засяга доста по-голяма област или дори държавата, но не се споменава. Самата книга беше много интересна, защото на мен индианските общества, така да кажем, и техните привички, традиции и така нататък са ми доста непознати, така че ми беше интересно малко да се потопя сред тях, въпреки под формата на постапокалиптичен роман. Много ми харесва. Също така тази книга доста често попада, когато съм търсила в интернет, примерно някакви дистопии или постапокалиптични истории. Тя доста често ми излиза като предложение. Слушах я в Storytel на английски език, прочетате малко. Това е втория ми опит, който направих за да я слушам, защото преди година се опитах, но някак си все още не бях привикнала, може би на самия човек, който чете, не съм сигурна, или на акцента, който има. Но ми беше много трудно и тогава я спрях, но
сега успях да я дослушам и ми харесва и силно препоръчвам. Следващата книга, която прочетох, е Хера на Дженифър Сейнт. Това е предварителен екземпляр на книгата, така че много благодаря на издателство Orange, че ми я изпратиха. За никого не е тайна, може и за вас да е тайна всъщност, защото все пак това е четвъртото ми видео. Но ако за вас е тайна, да знаете, че аз много обичам митологии от всякакъв характер. Древногръцката е една от най-любимите ми. Чела съм всички излезли до момента книги на Дженифър Сейнт, като започвайки с Ариадна, която страшно много ми хареса, Електра, която харесах заради историята на Клитемнестра, Аталанта, която беше не ми хареса особено. И тази поредица така да я кажем, на Дженифър Сейнт завършва с Хера. Всъщност, Хера беше доста различно написана, според мен, защото самият ѝ образ беше много по-комплексно изграден, много по-сив, отколкото в останалите книги на Дженифър Сейнт. Изненадаме обхвата на периода, за който се разказва, и всъщност доста ми хареса. Мога само да ви кажа, че ако обичате митологии, особено древногръцки, няма как да не знаете коя е Хера, но тук точки печели Сейнт, защото е успяла някакси да извърти така нещата, че да обясни какво стои зад действието на богинята царица Войн. И много ми хареса определено. Това е най-добре изградения персонаж на Сейнт от тези 4 книги. Точно заради това, че е доста сив персонаж, доста читателят няма нон-стоп да я смята за най-лошото нещо на света, нито пък за най-доброто. Доста е трудно да пишеш такива герои в книгите и да са до толкова добре изградени, така че шапки свалям за Хера. Само да ви кажа, че Хера не в този си вид, тук някъде ще посна или тук. Хера в този си вид ще излезе на 8 август, така че видите бързо или си я поръчвайте, има преордър, вземете си я, много е хубава. Следващата книга, която прочетох и слушах по-скоро, е Божествени съперници на Ребека Роз. Тя ме чака от доста отдавна. Много красиво издание. Издават Orange Books. Страшно красиво издание. Много ми харесва и корицата. Много ми харесват илюстрациите на твърдата корица. Божествени съперници всъщност е аз бих приличила като Young Adult Fantasy. Макар че тук с фентази частта е малко доста сладка история. Разказва се за Айрис и Роман, двама съперници на работа в един не толкова магичен свят, колкото бихте си представили. Всъщност магичният елемент вътре са едни пишещи машини за момента, макар че надали ще са само те. Книгата е първа от поредица, така че скоро ме очаква и втората. Доколкото знам, май до края на годината втората ще бъде налична в Storytel също на български език. Прочитът е много як. Не знам дали слушате аудиокниги, но прочитът е много сладък. Много добри интонации имат и двамата четящи. Сега ще ви излъжа, понеже не запомних как се казват, но ще го запиша някъде тук. Много ми хареса. Много е сладка. В крайна сметка мога да ви кажа, че става въпрос за име и любов. Съжалявам, имаме микрофон, не знам дали забелязахте, обаче не мога да седа на затворен прозорец. Просто в момента добре, няма се оплаквам, в момента е 29 градуса, но тук се усеща като 35. Много сладка история, има романтика вътре, бих казала, че е Young Adult Fantasy и разбирам защо всички бяха гуднали по нея. Следващата книга, която прочетох, по-скоро не я прочетох, DNF-нах, оставих я, е Стартър Вилиан на Джон Скалзи. В България също книгата е издадена като Начинаеш злодей от Artline. Ето тук може да видите. Започнахме с идеята да е нещо разтоварващо, забавно, но не е прекалено забавно. А реално книгата е доста четивна, но не бих казала, че си заслужава да я довърша. Спрях някъде около 35-40%. Някак си прекалено много измислени неща има. Разбирам, най-вероятно такава е идеята. Феновете на този тип книги, малко по-хумористични, най-вероятно ще я харесат.
просто не е за мен, така че... Следващата книга, която прочетох, е Полумесецът на Мери Бет Кин. Издават издателство Orange. Тази книга всъщност може би е едно от разочарованията ми най-силните на момента в годината. Имах страшно много големи очаквания за нея, защото страшно много харесвам предишната книга, издадена на български на авторката. Попитай ме отново. Много комплексна, много сложни персонажи, много силна история, много силно засегнати теми, които очаквах да видя и тук. Но в полумесеца имаше някои от тези елементи, които споменах, но някак си имах чувство, че е доста сериозно попретупа на тази книга. Първата една трета беше супер, беше интересно, засегнаха се много теми вътре, много важни теми, много добре разгледан вътрешен свят на главната героиня. Просто беше много добре от тази гледна точка. От друга гледна точка, главният герой пък като че ли умишлено беше набеден от авторката, че е виновен за всичко, че наистина просто е виновен за всичко. И до първата една трета реално читателят има гледната точка само на жената в тези отношения, което хем е добре, хем не е, защото аз се надявах, че нататък в книгата ще разберем малко повече за самия Малкъм. Това е името на героя, а Джес е героинята. Мислих, че ще разберем малко повече за Малкъм, какво му се е случило, защо мисли така, защо действа така, какво стои, какви подбуди има, какво стои за всяко едно действие. Но това нещо не се случи, просто той си беше наведен още от самото начало, че ще е черната овца в този роман, което изобщо не ми хареса. Доста теми бяха зачеркнати, които са важни, но не бяха доразвити. Финала беше много претупан. Имаше една нишка вътре, която беше за въпросния бар, защото всъщност полумесецът е името на бара, в който главният герой притежава, но и е работил в него 24 години. Имаше една нишка с този бар, криминална тип, която не стана ясно защо е там и какво прави. Не допринесе с абсолютно нищо за целия сценарий. И защо беше много разочароващо, както можете да видите от... По-лошото е, че освен, че аз имам на български тази книга, аз я купих и от Берлин на английски. Така че ще трябва и нея да рия някъде. И последната книга, която четох, по-скоро слушах, е Камък, ножица, хартия на Алис Фини. Може да видите тук. Слушала съм само една книга друга на Алис Фини и тя е Him and Her, която много ми хареса. Имаше доста добър уврат и прочета беше много як. Тук също прочета беше много хубав. Малко след средата мислех, че знам какво се случва, докато след това авторката не ме застреля с няколко твиста, които просто бяха един след друг. Много добре. Просто не го очаквах и всъщност звучи логично и издържано, не са такива изсмукани от пръстите твистове, дето да си кажеш, то не го видях откъде дойде това, но ми хареса, много ми хареса, така че силно препоръчвам Алис Фини и Камък, ножица, хартия. Това е трилър, мисля, че в България издават издателство Сиела. И така, това беше моя кратък очерк за месец юли. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е било интересно, ще се радвам да се абонирате, да цъкнете камбанката и там всичките другите неща, които може да са ви полезни. Защото, както споменах и в миналото видео, не се ангажирам с срок точно кога ще качвам видеа. Опитвам се да съм редовна. Така че много се радвам, че сте тук. Много се радвам, ако сте гледали видеото до края. Намерили сте нещо интересно за себе си. И така. Много ви благодаря. Целувки, прегръдки и до скоро!